мога да го спирам, няма. Давай. Хайде. Така, здравейте, приятели! Едно. Здравейте, приятели! Аз съм Маги. Аз съм Али И ние сме Open Rollers. В днешното видео ще пробваме бебешки пюрета. Те са с различни вкусове и ние трябва да познаем какви са те. Ако познаем повече от 2 от съставките, които има в тях, печелим точка. Ако познаем само една, не печелим. Наказанието накрая, който има по-малко точки, трябва да смеси всички пюрета и да ги опитам. Да. Добре. Нека да започваме. Сега, само сме отворили сме им капачките, махнали сме ги, за да не чуе другата, ако ги отваряме, да разбере какво е точно. Това как издръпче. На чистък. Айде, давай, йо. Има в едно вкусно. Айде, давай. Ябълка. Банан. Да. Круша. Не! Добре, да знам първите две. Какво е? Сухари! Добре, сега си слагам. Слагай ми точка първо. Ето това ще дам. Това е едното, това е второ. Има ягода в това. Не. Има ябълка. Да. Едно праскова. Банан. Да. Добре, познах две. Само соля? Да. Знаеш ли в началото колко много има вкус на ягода? Ето вижте го. Рио Тихо. Да, Рио Тихо, да знаеш. Бях прекъсната от внезапно влизане с възнание. Да, вкъщи влязоха кръци. И отидох да им кажа, че снимаме и да са тихи. Ябълка. Манго. Да. Сопът. Ти пък много знаеш откъде има вкус манго. Знам, защото ям манго. Банан. Не. Ракова. Не, сега си познавала. С какво? С маракуя. Нямам идея на какво има вкус маракуята. Ето Маги, това е. О, Боже, после трябва да ти кажа нещо. Какво? После. Не съм се нацапала. Не. Друго. Има. Да, това не е ясно. Има ягода. Да. Има йогурт. Да, знаеш какво. Да. Виж, между другото. Сега двете ще смесим от всички пюрета. Ще смесим. Ето тези чашки. Да, ще сложим от всичките. Сега почваме. Няма да слагаме по супер много, защото все пак ще има от всичките. Това е много вкусно. Това е много вкусно. Да, това е по-вкусно от по-отделно пюретата. Аз си мисля, че ще е гадно. Нека да вършуваме с щастлив край. И така, приятели, това беше днешното видео. Надяваме се да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре. И се абонирайте. Чао И до скоро!